Готови ли сте за една невероятно вкусна и лесна рецепта в кухнята с una bulgara Palermo? Polpette di tonno, кюфтенца от рибатон. Много лесна рецепта, за която ще ви бъдат необходими две кутийки с рибатон. В моят случай едната е под зехтин, другата е тонно натурале или така нареченият натурална рибатон, яйце, перцата на зелен лук, галета, аз правя всичко на очи, една супена лъжица на стъргано пекорино, една пълна лъжичка с Филаделфия, едно филенце от аншоа под олио и след малко ще видим как да ги приготвим. Обичате ли рибатон? И ето нашата рибатон от кутийката. Я изцедихме. Поставих я тук в купата, в която ще смесвам всичко. Виждате накъсаната на парченца аншоа. Ето я тук. Съвсем така наситно. Ще добавя яйцето. Виждате? Ще добавя лъжицата с пекорино. Ще добавя Филаделфия. Пълната лъжичка с Филаделфия. Мекото сирене. Ще разбъркам добре. След което ще добавим зеленият лук, който вече съм перцата от зелен лук, които нарязах наситно. Ако имате ерба чиполина, можете да я добавите, а също така и магданос. Рецептата е по поръчка на дъщеря ми. Тя лично не обича много магданос и затова ми каза, вика, мамо, можеш ли да ми я направиш без магданос? Добавям на очи галета и ще разбъркаме добре. Ариминаре, разбъркване на сицилиански, до получаването на гъста, средно гъста хомогенна смес. Пробата на кюфтенцата, за да видите дали така евентуално не са много редки, е като ги стиснете, трябва да са доста така хомогенни. Ще ви покажа след малко при направата. Ако все още са така млеко по-течни, можете да добавите още малко галета. Аз прибавям на очи някъде количеството общо около 2 супени лъжици. Вие можете вече да се регулирате. Оригиналната рецепта е за пържени кюфтенца от рибатон. Дъщеря ми е по-диетична и тя ми каза, вика, мамо, моля те да ми ги направиш на фурна. Така че след като ги образувам, като направя кюфтенцата, ще ги овалям в галета и в сусам. Вие можете да изберете, ако не искате да ги овалвате в галета или в каквото и да било, можете директно, оформяйки кюфтенцата, да ги поставите върху хартия за фурна. Спайки до мен протестира, че не му давам рибатон, той много обича. След което ще ги изпечем 180 градуса за около 20 минути. При направата на кюфтенцата, ето по този начин, виждате, можете да ги стиснете, да ги оформите. Големината зависи от вас самите, как искате. Дъщеря ми ги обича по-мънички. Тук съм приготвила от едната страна сусам, от другата галета. Вие бихте могли, ако не употребявате хляб, да използвате и брашно от царевица, царевично брашно. Това вече ще бъде по ваш избор. Подготвила съм вече тавата и ще направя и следващото кюфтенце, за да ви покажа формата, която може да бъде формата на типично кюфтенце или малко по-сплескана, като нагет. Това вече зависи от вас. Можем да направим по този начин кюфтенцето. И сега ще оформим и третото, което ще направим с сусам. Виждате, при стискането няма никаква течност. Сместа е хомогенна. И оформяме много добре кюфтенцето. Главите на мавър са винаги тук до мен. И потапяме в сусам. След като оформим всичките кюфтенца, ще ги сложим във фурната, предварително загрята фурна, 180 градуса за 20 минути, но вие, разбира се, бихте могли да се регулирате в зависимост от силата на вашата фурна.
Ако рецептите на Уна Булгара Палермо ви допадат, споделете ги и последвайте канала в YouTube.